София – динамична, модерна, с постоянно развиваща се градска среда и стил на живот, който отговаря на нуждите на съвременния човек. Една столица с перспектива, където се срещат високите стандарти на новото строителство, удобството на големия град и възможностите за сигурна инвестиция. Stonehard Premier by Luximo предлага селекция от специално подбрани проекти, ново строителство от доказани строително-инвестиционни компании с висока репутация в хубавите квартали на София и съседните населени места. Предлагаме разнообразие от апартаменти и къщи, както в завършени нови сгради и комплекси, така и в строящи се в момента проекти с високо качество и инвестиционна стойност. Налични са имоти завършени по БДС, до ключ, както и напълно обзаведени, готови за нанасяне или отдаване под наем. Работим с оферти директно от инвеститора, без такси и комисионни, но с нашето професионално съдействие за купувача на всяка една стъпка от процеса. От огледа на подходящи имоти и проекти, договарянето на специални условия и цени с инвеститора, юридическа проверка на документите, до съпровождане на нотариалната сделка и придобиването на собствеността. Възможност за покупка с ипотечен кредит от български банки при цялостно съдействие за получаване на най-добра цена от нашия кредитен консултант Суперкредит, част от Luximo Group. Пълно съдействие за завършване и обзавеждане на вашия нов имот от нашата свързана компания Комплето Интериори. Независимо дали търсите жилищен имот за лично ползване или с цел инвестиция, ние разполагаме с богато разнообразие от оферти и дългогодишен професионален опит на пазара в София, големите градове и курорти в страната, както и в чужбина. Открийте с нас своя нов дом в София и се насладете на комфортен и пълноценен начин на живот в стойностни сгради и комплекси от водещите инвеститори в столицата, внимателно подбрани от експертите на Luximo Group. Вижте нашите оферти на сайта stonehardpremier.bg или последвайте линка.